Христос воскресе, господин Балкански. Воистина воскресе, господин Тюфикчиев. Христос възкресе, господин Балкански. Ще ме подкрепиш ли за подуправител на банката? Това от теб зависи. Дами и господа, почитаеми гости, моля всички, които по невнимание или поради голямото вълнение са пропуснали да върнат сребърните прибори, да бъдат тъй добри да го направят сега. Signore e signori, buonasera. Защо на чужд език бръщолевят тия? Защото тук има чужестранни гости, тата. Попипват ли имунитетът? Прав, светят са хора. Das eventuell mitgenommene Silberbesteck zu retournieren. Ганю, пък Канделарови ни поканиха на гости в Чамкория. Катинки, ако си щипнал на някой прибор, да го връщаш тутък си. Ох,